И здравейте! Днеска за първи път вали. Ето, казвам ви го. Само че тук долу съритата ми няма. Сега малко ще се поиграем с снега. Сара, първи сняг имаш, бе. Защо не се радваш? Сега бягаш от мен. Майко, тя обича снега да го яде. Това е странното. Нали знаеш, че може и пак да те намокра? Като дойде и тука и... Ама нещо не, тя... Нещо и го яде, а не... Сега да вземем вие да хвърлите. Хайде, вземете го. Оле Боже! Вау, тя се страхува от снега. Как ще прекара зимата, бе? Ела, Сара. Сега го! Глей. Ето с това ще я плаша. О, да! О, да! Бум! Това се оплете. Бум! Сара вече не се страхува, а? Айде, ла, момиче. О, миличка. Легни. Стой. Дали ще се сетиш? Дали ще се сетиш? Че това е капан! Пак отида някъде в твоята колипка. Ох, вече става студено. Ето, това е пейзажа. Ето. Сара, ела. Ела за големия финал. Ела, Сара, хайде. Седни. Сара, седни. Хайде, мече, седни. Хайде, легни. Тогава, Сара, легни. Последен път легни за завършик. Благодаря ви, че гледахте. Довиждане.